Здравейте, хора! Днешното видео на тема моето нощно шкафче. Ще побързаме малко, защото наистина времето доста ще стане. Първото, което виждате на моето нощно шкафче, ето тази касичка на кекче, което според мен е супер сладка. И вътре имам $1, понеже държа само пари, които са чужди. Не чужди, ами не са от България и ми е от Джамбо. Под нея имам ето тази дървена поставчета, която ми е от Велинград. Нас един събор ги продаваха и според мен ми беше супер сладко. Следващото нещо, което винаги си имам на моето шкафче, е ето тази тетрадка, в която записвам всякакви работи и други неща. И една музикална книга. Да, ето тук се спира и вътре има написани текстове. Следващото нещо е шкафни. Нощното шкафче единия. Тук имам един тефтер, който записвам разни работи. Това е направи си сам книга на Дръндю. Книга за човешкото тяло. Тук изпадат някакви неща. Тук имам 3D пазъл на статуята на свободата. Тук имам някакви джунджурики. Следващия шкаф, който е ето тук, не го виждате доста. Малко е натъмно, затова ще изважда нещата. Ето, първото нещо е ето това, в което имам нощни кърпички. Следващото нещо е тук. Да, извинете, но ми падна зарядното и сега ще го сложа. Да, чудесно. Ето това нещо, което е много сладко и ми е от Kaufland. Има зайченото ми при играчките. Тези кутия M&M's, която имаше бомбонки M&M's от Турция на летището. Това е в което е стики топка от Lidl и вътре има стикита. Това е пъзел, който има 4 пъзел вътре. Мога да го вдигна. Албума ми... Албума ми за кръщенето от война ми. Една тетрадка от първи клас, не знам и аз въобще какво прави тук. И последното нещо е пак нещо от Джумбо, някакъв тефтер. Преди 2 години съм си го купувала. Да. Това беше всичко. Това беше видеото от мен. Надявам се да ви харесало. Чао и целувки!